Okay. Здравейте хора от YouTube, аз съм Върклака. Сега снимам на Майнкрафт. Тук с мен е някакъв. Не го знам. Забравих ти името. Рогамер 258. Ма ти беше надалеч. Тъй. О, кон! Кон! Мачи. Тук няма рез. Я дали ще може да грифаме. Не, така има. Окей, чакай, точно ще събери дърво, аз също ще събера. И така хора, този епизод е оцеляване в сървъра. Тъй. Един път. Ма при мен не става. Не става. Ма как го удара? Да. Ама то ти с брадва го чупиш. То много ясно ти с брадва цялото ще пада. То аз до сега чупих с ръка. Тук има рез, тъй. Аз ще отдалеча малко. Ето получи се. Пък аз имам само 5 дърво. О, вилиджър! Ще му видя офертите. Ей, тук има още един вилиджър. Или това е бък. Че, ева така. Да. 3 смарагда за една ножица. Той е болен. Аз едно дърво събрах половин стак. Не. Да. Чакай, само искам да видя офертите. Къде бягаш? 32. Симаре, вече имам смарагд. О, майко. Ари бе. Що не стана? Мри. Храст. Чеки. Къща без рез. Не, има рез. То пак и аз, както виждам. Сега съм. Чакай се. Че къде чок? Къде труваш? Добей. Написах си без да гледам вече на мезоскопчето, те написах си. Нали бе? Имаше тук един друг 32 кол за един смарагд.
Къде си? Къде? Къде е той? Мгм. Чакай, няма факли. Кое бе? Колко? Брат, ти си мега тъп, нали? То те пуска с два стака кол. Ти закривай, аз нямам камък. И ама камък нямам. Чеки, ти слагай тук. Викам, ко стана до мене нещо стана. Стана готино. Къде? Те дървета няма ги трошим да закриват. Окей. Окей. Няма. Аре бе. Я, при мен е в къщата, т.е. Прави ми. Тъй. Я се пробвай да го отвориш, можеш ли? Супер! Чакай, ще сложа табелка за двама, ни сам не може да го отварям. What? Май няма ресове в този сервер, я. Да, май няма ресове. Сега идвам, чули си ма. Тук съм. Симаре, аз напиши името е. Напиши нещо в чата. Напиши нещо в чата. Пиши. Я пак напиши гамер ли? Грамер. Арде напиши. Да, тук не може да се правят ресове. Май. Я всъщност. Кое бе? А, да, може! Смара ще направи рез. Окей, ама чакай, я има малко. Или чакай, да идва.